сте прилизаме. Какво го да записва? Да, Антония записва на звук. Със звук. Със звук ли? И тя няма да каже нищо. Даже не Тя прави си реакция, папка че и колко въобще няма да... То вкусно, а? От полу, от леко. Вкусно ли е, бе? Леко дупе да е. От тебе е полу. Ето, много ясно, че ще е полова. И Както аз така, се полова за в отбор. братичка, обаче я махнеш. Кога се сгъстат мустаците, да Кой ще останат се мустаци? сгъстат? Я се образи стари като младо момче. То си резе бе пъти, глупати. И като запишат дедо много важно, нали? Па не съм паспа никой. А, тебе искат да записам, как ти едеш? Дурак. Искаш ли да държиш лъжицата? Ама е да се наводи цялата. Дай да сложим още. Ако живееш и работиш, имаш право на обезщетение за алкохол и майчинство, инвалидност, старост и смърт, трудова злополука и професионална болест.